Коста, хора, аз съм Diamond VG и сега ще играем Minecraft. Как се прави портал към ада. И тук що разбрах, има някакъв хак. Гледайте. Не бе, аре бе, как беше? Да. Мога... при малко да слагам отзад. Добре, нещо... Такова и сега. Ето. И... Да, той изпалва тука. Нещо. Какво да е. И сега ще ви покажа как се прави. Много е гадно, не задържайте с кръка тук върху портала, защото се щупи и после няма измъкване. И няма да ви спомня докато ще сте вижте. Да. И сега ще ви покажа. Има много начин. Има за 3 блока нагоре също, но сега ще ви покажа. Прави сте 4 и 5 нагоре. 2, 3, 4, 5. Те. И го запалвате с запалка и те. Има нещо много яко в порталите. Ето, все едно запомнили се този портал, че с такова. А другия с такова. И много яко. Ето влизам. И сега като... Да, пак напълно така. Сега като вляза. Много е чудно. Излизам от другия портал. И има нещо, го разбира, много голям портал. Никой от вас не го знае. Аз си правихте и къща и толкова. Пишете коментари и абонирайте се. За това против нямат коментари, не знам. Аре бе. Те. Според мен на компютъра ми стана нещо. Скоро ще снимам на него. Чакай, аз мога да летя. Да. С мен няма да стане, ама... Направо. Уау, стана! Уау! Ей, гати! Я. Ей, се. Махам го. Така. Де. И в големия. Сега ще спра клипчето за малко. Ще направя още по-голям. Костахара върнах се. 100% няма да стане, според мен. Но, да. Щото може някъде малко да от тук и до тук максимум. Може повече.
Да, то не е равномерно и заради той. Той се е равномерно. Да, ето. Не, забравих нещо друго да ви кажа. Можете да свързвате портали. Но трябва да се равно. Гледай. Опа! Извинете, ама. Трябва да е малко по-бързо, ама. Портала. Да, това е максималното по-голямо това. И това беше от мен. Чао!